Здравейте, българи! Казвам се Мира Миркова и съм от Възраждане. Крайно време България да престане да бъде обслужващ персонал в Европейския съюз и да стане партньор, такъв какъвто винаги е трябвало да бъде. Надявам се на 9 юни тази година да излезете и да гласувате масово за бъдещето на България и на Европа. И ако желаете аз да бъда вашия глас от трибуната на Европа, гласувайте с номер 12 за Възраждане и с преференция 113 за мен. Благодаря ви. Възраждаме Европа с номер 12 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.